Биологичните плодове у нас не са толкова често срещани на пазара, както в други европейски държави. На какво се дължи това и кои са основните трудности пред производителите на биоплодове? Тези и други теми бяха на фокус по време на научен семинар, воден от доцент доктор Лиляна Колева от Лесотехническия университет. При едно биологично производство контролът на болестите и неприятелите е ключът към успешното биологично производство на костилкови плодове. Той е ключ не само за биологично производство и изобщо за каквото и да било производство. Растителната защита е основен фактор за добрите резултати. В биопроизводството препаратите са ограничени. Научните изследвания и иновации в това производство напредват ежегодно. Изискванията за качество на пазара на десертни плодове изискват плодове без химия. Високата плодотливост обаче на тези култури към определени болести и неприятели и на нови такива, знаете всички, че дрозофила Сузуки е голям проблем в момента в България и при малинопроизводството и при черешите, постоянно поставят пред изследователите и производителите нови задачи. Тъй като не се използват синтетични химични пестициди, производителният риск при биологичното отглеждане на плодове е висок, много по-висок, отколкото при конвенционалното отглеждане. Обаче, въпреки многобройните предизвикателства, през последните 20 години е постигнат голям напредък в отглеждането на биологични костилкови плодове. Новите сортове, новите техники на отглеждане, технологията като цяло на отглеждане, както и подобрените и нови методи за растителна защита значително повишават сигурността на добива в биологичното отглеждане на плодове. Крайна цел на биологичната защита на културите е производство без пестициди, но това все още е далеч. Това не е само мое мнение, мнение на специалисти от Швейцария и от Германия, но въпреки всичко ще покажем сега една технология на отглеждане без химия. Основните препарати и земеделски похвати, които подобряват качеството и продуктивността, са насочени към защита от неблагоприятни климатични явления, предотвратяване развитието на болести и насекоми. Учените представиха биологична пирамида за растителна защита. И ако разгледаме биологичната пирамида, биологичната защита включва два комплекса мерки. Преки мерки за растителна защита и косвени мерки за растителна защита. Трябва да започнем от основата на пирамидата, т.е. от косвените непреки мерки за растителна защита. Това са планиране на насаждението, избор на местоположение, избор на сорт, опорна конструкция, защита от атмосферни влияния, мрежи срещу неприятели. Това е в основата на пирамидата. Първо това трябва да извършим, за да продължим по-нататък. След това следва управление на местообитанията. Местообитанията включват следните неща. Създаване на растителни видове, живи плетове и други. Създаване на условия за наличие на полезни видове. Качваме се по-нависоко в пирамидата. Това са културалните мерки. Това е модерно понятие. Включва освен агротехника и хранене. Торене, вече се казва, хранене на растенията се повече, все повече за хранене на растенията се говори, резидби, поддържане на висок агрофон и фитосанитарни мерки или също фитосанитарни и само чисто санитарни мерки. Като се качим още по-високо на пирамидата, стигаме до преки мерки за растителна защита. Това са биотехнологични методи, които се използват, включват колонизиране на полезни видове, технологии, а именно след това се включва и технологията на дезориентация и масовото лавене. Най-отгоре на пирамидата, когато сме свършили косвените мерки и сме преминали към преките, най-отгоре на пирамидата е прилагането на биологични продукти за растителна защита, съгласно одобрените списъци и специални разрешителни. Значи, не можем да започнем от биологичните продукти. Биологичното земеделие се започва от основата на тази пирамида и се качва постепенно към върха.
Доцент Колева напомни, че от ключово значение е качественият посадъчен материал, ежегодната резидба и подхранването. Ако вие не влизате всеки ден и да обследвате центъра, края, диагоналите и си изберете схема на обследване, няма да имате успех от биологичната защита. Какво трябва да гледате при едно такова обследване? Нападени от вредители. Задължително. Наличие на полезни насекоми. Обаче, за да ги разберете тези насекоми, нали, това предполага и знание да ги познавате. Прак на економическа вредност. След като ги видите, трябва да се изборят колко са на квадратен метър, на плонка, на лист, на някакъв обем и да се провери в съответната литература дали те надвишават прака на економическа вредност или са имат под прага на економическа вредност. И след това също трябва да имате предвид как се развива дадено заболяване и да се видят повредите от това заболяване. Тук са дадени три вида капани. Три вида капани, които задължително се използват феромонови уловки. Феромон, това са сигнални вещества, които се отделят от женските насекоми, най-често пеперуди, за улавяне, за привличане на мъжките индивиди. В тези капани се привличат най-вече мъжки индивиди. Експертите съветват да се извършва превенция на рисковете в биоземеделието и дадоха съвети за това. Ето как изглежда една биологична мрежа за защита от неприятели, опорна конструкция и резиба и защита от неблагоприятни атмосферни условия. Пълното покриване на черешова градина с мрежи трябва да стане с размер на отворите по-малко от 1,3 мм, което предполага надежна защита срещу черешовата муха и тази дрозофила сузуки, която е голяма колкото винена черешова муха, се казва, на България пятниста черешова муха. Почвени обработки и торене, опазване на полезните видове и тяхното подпомагане за развитие. Сега, модифицираните плодове трябва да се махнат, това е задължително, затова се продават специални съоръжения за тяхното премахване. И вече стигнахме до директните мерки за растителна защита. Се използват като превантивни мерки. Те се използват, когато превантивните мерки са недостатъчни за регулиране на болестите и неприятелите. Лечението срещу гъбни патогени под защита на под и при тези, които са от атмосферни влияния, необходимо само когато инфекционният натиск е висок и следователно е много по-рядко необходимо това. Инсектицидите обаче трябва да се използват само, т.е. биоинсектициди говорим, трябва да се използват само, ако прага на епидемическа вредност надвишава или е надвишен по време на визуалната проверка или това се установи чрез капани. Прилагането на препарати за растителна защита може да има и негативни ефекти, изтъкнаха учените. Затова трябва да се има предвид точното дозиране на препаратите и на разтвора, правилен избор на момента за третиране и правилна настройка на техниката за нанасянето му.